Здравейте, приятели! Днес искам да дам един съвет по отношение на припознаването на бащинството от страна на бащите на децата. Искам да го дам, тъй като много често съм чувала от мои клиенти, бащи, които казват: да, аз искам да припозная детето си, но нямам пари за дела и за адвокати. Това не е нужно, защото има много лесна административна процедура за припознаването на бащинството. Аз говоря за тези деца, в които в акта за раждане пише баща неизвестен. Тази процедура е чисто административна и се изразява в това, че бащата отива и подава едно заявление в общината, от която е издаден акта за раждане на детето. Проверих в Пловдив специално, няма такса за тази услуга, няма такса за издаването дори на новия акт за раждане. Така че, уважаеми бащи, нямате никакво основание да не припознаете децата си. По отношение на тези, които получавали помощи от социалните, за това, че се водят самотни майки и бащите им не са припознали децата им, мисля, че може да намерите друг начин да изкарвате някакви средства. Действително, живота не е лесен, но освен, че сме се родили на тази земя да печелим пари, трябва да имаме и някакви други ценности, някакъв морал. Да имаш дете и дори да не се води, че ти е дете, смятам, че това няма цена само по себе си и никои социални помощи не могат да платят това. Утре е Гергьовден и наистина в навечерието на този празник аз исках да дам един такъв съвет, който да бъде някакси по-положителен и ще се радвам, ако дори в акта за раждане на едно детенце помогна да бъде вписан неговия баща и да не пише в акта му за раждане баща неизвестен, защото мисля, че никое дете не заслужава това. Благодаря.